Все по-добре започваме да се чувстваме в лагера. Вече опознаваме хората около нас. По-конкретно вече ни става любопитството към всеки един по-отделно, защото в началото всичко е една лудница, една суматока, едно жужжене, което не те ориентира на никъде, но вече започва да се откоряват индивидуалности и става по-интересно. 4, 3, 2, 1, пази се. 1, долу, вие сте 7. 1, не мога. Долу, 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 долу. 4, 2, 2. Браво, Ани! 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3. Кляка, бе! 1, 2, 3! Ох, маши! 1, 2! Сега разтърси! Много ми се кефа, ема! Браво! Разтърси! Ай, сега се чу, без да продължаваме, продължаваме! Липсери! Давай, давай! Тук вече се е обългари! Се е обългари! Слушава! Браво! Там не мога. В лагера се чувстваме много добре. Запознахме се с всички и на пръв поглед са много готини. Абсолютно споделяме това мнение. И аз мисля, че не симпатични хора няма. Всичките са изглеждат доста искрени, доста готини, отворени. Споделяме доста общи интереси. Аз лично се чувствам чудесно. Радва е тежа. Града, колко има сте, брат? 102. 102. Си висок. Той за ръста си даже потвърдително леко. Абе, Ма ти обективно си тежък, бата. То не е до космачи, бата. Макар, че в игри на волата беше 96-7. Не, влезнах 109 в игрите и от тето челника бях 94. Да, и аз влезнах 89, след ръката бях 70. А то кой по тебе? Е, две седмици подред бяхте. А тази река си толкова сурова, колкото я виждаме, така? Слушай, първата вечер, там си намерихме храна, и станахме известни, с това, че сме си взели. Всички разбрахме. Ама това има голяма история за тази... То за това наистина има много голяма история. Глобката е най-невинен. Аз имаш. Бехме им се ядосали за една игра, защото ни бех си една парчата. И ние викаме на тили, ще бъдуваме. И аре, бегам това, и аре, взимем си са храна. Без значение, два пъти, нали, ядохме обилно пред нощта. 3 часа тогава организатора заспива, камерите ги нема вече и издизваме си. Два пъти се наядох като прасе с... Не, нямаше, те вече ни беха надушили и даже имахме приятел в екипа и каза, ей, отираха ви въпроса, знаеш, знаят, бебна ви за храната. И ние казахме, не ни интересува, че не боли фара. И чупихме съвсем нарочно, знаехме, че ни снимат. И очаквахме едва ли не някакви извинения от тях, че си нагласили играта, само че тот... Още не бяхме с мнение, че просто така се циркулира, нали, че това е шоу, а не състезание. Да. Но без значение, не всички е така, на моменти е така, за да го направят по-интересно за килите, ако не ще се запуча. Да,
караш нещо. Точно така, нали? Не е цялото нещо това, нали? Ти да не реши така. Добре, значи. Според парчето в пъзли, когато си решил да не, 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 не. Това е 11 минута, ето това парче. Не, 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 нищо такова, нищо такова. Даже на две игри ни крикна парчета да не мога да ги биеме, защото ги спуклахме по едно време. Да. Между другото, ние така бяхме в началото. Бат, битка след битка, ние бяхме нови си стари, направо го бил. Въпреки това, бях 89 кила на реката, като отидохме. Обстановката вътре е много приятна, приповдигната. Все още не сме много гладни. Дължа го на това предполагам. Така че смятам, че ще си изкараме много приятно. Има супер много дърва. Е, тук има помага. Е, тази има помага. Сега ли момента, в който всички оставаме ли чашите? Ако барманките ни пренесат край. Ти си ги оставим. Ойде, къде? Айде, момичите, момчета, време е за ядене. Тоня, али? Айде, давай. Количество. Анна. Анна. Да проведайте на момиче. Пау. Тук съм. Идвайте на манджа. Манджа, ама е тук. Трябва, ако няма лозита, нищо не е нищо, Франко. Какво да я продавам? Тренирам! Анди! Да. Торт си имаме и тире. А, не за мен. Шаври! Я. Кой е Анеп? Радо. Аз съм. Дай ми Ане, аз съм. Рори, баланта, дай го. Ето го Марто купи. Рори и Марто останаха. А Ане? Марто няма... Ане ще тренирам. Не, съм. Не, не, не. Три моите. Ето го Марто. Банда е, че те да изберем всички да обсъдим на картофи, какво правим? Как, какво правим? Ядем ги тук. Да, и тук. Бържи ни картофи. А, нас никъм не готвим. Картофите, кой иска днеска да... Може така, примерно, кой иска за картофите сега, да тихне ръка и после... Да, да. Какво за картофите? Кой за сега? Сега, да. Да, вижте, дайте да свалим картофи, вече. Всеки да си вземе картофа, дед му се полага и да го даде, когато пожелая. Няма толкова картофи. Значи разделиме, не, ще разделиме така ли, иначе дали днес ще ядем или утре, всеки да прецени кога ще го даде. Къде утре вие след това чаш пукали с глад? Ние за това лягахме. А утре? Отпик се вечерта в Сърбайна. Пели. Само да изчезвам картофа. Утре битки два, ма, моля се, оставим картофи. Те го пренесуваха, както си е. Някъде може ги да е. Здравия, правим картофи. Нема са не ядем. Добре, ще варим ли картофи? Не, не, колко човек са за картофите? Колко човек са за картофите? Кристияне, още е пренесува. Сега да е. Всеки път се освежаваме обаче. Отридате едно утре. Добре, Ванче, кой е зад си да сега? Имам си ориз. Ей, кой е за картофи? Между другото, не знам дали знаете факта, че картофите са първата супер храна, която засища най-много от човека. След това са... и това е така нататък. Така че ние имаме нещо, което е номер едно за шишване. Да. Ало, господ, имаме ли приемате ли гости? В смисъл, дали може малко да дойда при вас? Аз. В смисъл, просто наблюдавайки ви... По принцип, ние сме ти гости на тебе. Не знам не, напротив. Вие сте домакините и вие сте главните действащи лица. Мене кучета ми е яри. Както почна тема, защото и Марк си сият. Кучета не имам, ако искаш един стокол, млад не изявам. И не иска да почва да говори. Какво сме вкарали? Дъска зарязани, има там за нещо. Тази дъска
е факт, тя е за големи, сочни всички пържоли. Кога? А, но, тя може, но тя може да се ползва и за седалка в случая, и за всякакъв друг тип удобство. И за тежен шут, предмет. Заради месото пазят картофи. Аз разбирам, че вие сте гладни като цяло. Вероятно, защото сте много, много спортни хора, които са свикнали да се хранят по 7-8 пъти, 10 пъти на ден. Повечето от вас са в такъв тип режими, със сигурност. И така разбрах, че сте хапнали един хубав паунс бето рис, защото за първ път наблюдах така да се яде хубаво рис. Марчо имаше много хубави кадри, как гледаше чашата, че е свършила. Съжалявам, разбирам. Той все още я гледа в ръката. Аз стържа още. Стържеше. А ти беше пауз бед кърпа? Ми не, аз имам стая. Пауз бед стая. И баня. Не, истината е, че тук според мен е много по-хубаво. Аз постоянно съм на такъв тип приключения и обожавам това, което изпитвате в момента. Предполагам, че за някой от вас може да бъде по голям шок да излезеш от зоната на комфорт и да изживееш нещо такова. Но съм сигурен, че след време, като си спомняте и като го гледате, ще се кефите, защото съм сигурен, че тук ще създадете много яки приятелства. Ще кажа много яки семейства. Всичко е възможно. Наистина, защото, както вече казах няколко пъти, мисля, че има хора, които са много близко до вашата философия на мислене. Тук няма хора, които да са на различно мнение за спорта, на различно мнение за начина на живот, за децата, как трябва да бъдат възпитавани, какъв пример трябва да следват. Много от вас имат деца, които аз съм виждал и по социалните мрежи, и на живо, и съм наистина убеден в тези думи, които казвам. Не ги казвам само заради зрителите, а то е факт и е истина. Ето е примерно в нашата зала, хора, които си водят децата, нали, като идват, които ги тренират. И буквално гледаш някакви профета, които още нищо не знаят какво е света, къде се намират и какво се случва. Гледа всички клякат, детето седи и то кляка, правят лицеви пори, ляга по корем и то на пола, опитва се нещо да прави. Мисля, не знам дали го възприема като игра, като каквото и да било, но моята прабаба казваше нещо, което сигурно с много други хора са оказвали, но е самата истина, нали? И децата, и генерално всички около тебе не те слушат толкова какво казваш, ами те гледат какво правиш. И това е и за хубавото, това е и за лошо. Да. Значи, не може ти да си, примерно, заклет пушач и да обясняваш на детето ти колко е лошо да пуши. Или да му се скараш, че той е пропушил и да почне да ги сметка. Да, или ще стане и то, или ще ги намрази до дъно. Цигарета, значи има трети вариант. Но да, няма... Естествено, аз виждам и другата крайност. Поне съм треньор, от деца, които са толкова спортни, толкова зле, толкова некоординиран. Това 15-16 умишни деца, мери родителите им са сетили, вкарали и начин в училище, толкова занемарени нещата. Аз няма толкова се отходичи. Какво са в училище нещата занемарени? В училище няма неща, те не са занемарени. Те са несъществуващи. Те не могат да клекнат, човече. Не могат да клекнат. Да. Няма физическо. Ей, готова, най-малък дома. Ако искаш, ще ти яш вафли. Не, бе, ти си яш вафли, да още няма. Яш кифлички. Да, трудно е. Аз и те ми го казвам. Няй, имам физическо, искам да запорвам това да ти да. Защото на първо място спорта какво е? Здраве подявалите. А те са масло. Едно време в училище имаш по едно дебело дете и го бъзикат мен. А те сега са... Всичките са дебели. Има едно слабо и го бъзикат него. Но наистина е така, човече. Това е направо... Аз обичам да давам един пример. Следния на един мой близък приятел, той е борт инженер, и когато беше пандемията,
разкарвате самолетите по пистата. Не пилотите ми, самите бортни инженери, нали, които ги подготвят, качва се и се вози с самолета по пистата. И това защо го правиш? Защото самолетът е такава машина, че ако известен период от време не се експлоатира, или малко, амортизацията такава степен настъпва заради липса на експлоатация, че после, за да се вкара в нормална употреба, всичко, което трябва да се случи, е по-сложно, по-рисковано и не по-малко ефтино от това буквално да се произведе нов. И много хора не си дават сметката, че самолета, колкото и сложна машина да е, например, е много, много по... на практика е съвсем елементарно нещо в сравнение с човешкия организъм. Съответно, човешкият организъм има много по-голям толеранс от 6 месеца, да речеме, да носи на неправилно отношение към него. Въпреки това, то толеранс си има лимити. От време на време настъпват необратими процеси и затова, като си говорим за спорт и за трениране, никой не те кара да си топътре. Никой не те кара да си много як или да си много пъцели, да си... Всички децата, излезни и се разходи. Да. Знай коя ти е лявата и ясната ръка. Да, не. Излез, не се плаши, че днес ще трябва да изходиш 5 км и да се чудиш как ще станеш, ще останеш жив. Не като трябва да стигнеш пеша до магазина на 200 метра от вас, да почнеш да се чудиш как точно да стане. В момента... Да, това ми е любимо. В момента, и то все повече върви в тази посока, света е такъв, че ако решиш, има изключително много професии, които го позволяват това нещо да се случва вече, не всичките, но много, ако решиш, ти можеш да не излизаш никога от вас. Колко професии могат да се работят хоум офис от една или друга форма, или сте съвсем минимизирано излизане. Ако искаш, може ти пазаруват от вас, може да карат храна във вас. Може да не излизаш, за да плащаш сметки, може да не излизаш, за да получаваш стоки, абсолютно за нищо. Ако решиш, не казвам, че всички го правят, но възможността е на лице. Все повече се налага. Да, все повече се налага, защото това опростяване уж на всичко, до голяма степен, ако почнеш да се възползваш от него, във всеки един елемент и аспект от живота ти, ти изведнъж ставаш едно, не искам да се изразявам грубо, но едно безполезно нищожество, което не е полезно първо за себе си, камо ли за някой друг, камо ли за някой близък, камо ли за някого, когото обичаш. Ти като не можеш да се погрижиш за тебе, как ще се погрижиш за някой друг? Как ще искаш да дадеш пример на някой, който е готин? Или как ще искаш да дадеш пример на някой, който знаеш, че има нужда от него, ама ти на себе си не си го дал? Разбира се, има и много положителни истории. Много хора съм виждал на 40, на 50 години. По никакъв начин не казвам това, че е голяма възраст. Обаче, когато не си докосвал, когато не си докосвал спорт въобще, в никаква форма, пак не говориме за състезания. Много хора като чуят спорт и си представят, че става просто само за елитни спортисти. Не бе, човек, говориме за... За здраве, да, да поддържаш машината в нормално състояние. Нищо друго. Но много хора, които не са се докосвали, това въобще не го оценяват. Като почнат да се разболяват, се чуят какво хапче да изпият веднага, като почнат да им става лошо, като почнат да имат сърдечно-съдови проблеми, като почнат да имат респираторни проблеми, не търсят причината в начина си на живот, в храната си, в липсата на движение, в липсата или излишъците на каквото и да било друго. Не. Те търсят как да го излекуват по бързия начин и това е. Но да, виждам съм и много хора, които на колкото и късен етап от живота си стигат до този извод и си променят изключително много нещата. В момента даже се сещам за... Забравих името на жената. На 72 години решава, че ще тренира лека атлетика. И в момента е най-бързата спринтьорка, наречеме на 100 метра, ветерани, примерно над 80 години. Сега, наистина, факт е, че повечето хора там ходят, нали, тия 100 метра, ама пак го правят. Много хора на 80 години са мъртви, или са инвалиди, или са с деменция и са в някакви старически доми и не могат да мърдат, или ги гледат като зеленчук и така нататък. Наистина, тук имаме един абсолютно жив пример до нас, как може да звучи клиширано допръсване,
но възрастта е само наистина число, разбира се. Има разлика от това да си на 20, 30, 40, 50, 60 или 70, различно е. Ама ти си си ти, ако си положи грижите, ще е много хубаво. И едно дете да го чуе, и едно дете да се промени в мисленето си, да последва примера на марчване на децата, или мисленето на тренера, или пътя на малкия Спас, той преди една година и половина ми беше ето тука. Работехме заедно в... Пубертет. Човек не е пубертет. От една година и половина той е с Ванко плътно, тренира, ходи лека атлетика, вече започна да тренира деца, той. Браво. Така че, браво. Това е не само до пубертета, според мен това е до ценностната система. Погледни го сега, да, до тебе ти е така, че го гледаш. Със сигурност, аз така ще го гледам. Завижда. Така че това е най-важното в Максимум. Посланието, което успеем да пратиме, и ние не се бориме за 500 000 или 1 милион гледания. Ние се бориме за 5 променени или 10 променени деца. О, истина. За съжаление, трябва да ви оставя да си говорите, защото имам изключително важната процеска задача да отида да си изям паржолите с салатката и всички останали неща, които ме чакат. Ето там, където е залезът на слънцето, в тази посока. Лека и лека. До утре. Лека. Чао. Искаш ти ръкопляскам? Не. Митко се тръгна, дайте картофка. Картофките, хапнете ги както сметате за добре. Моите са с сиренце, домашни и копърче. Не ми го паш. Това вече е живи и здрави. И само да ви кажа, ако Радо става нощем да пикае, внимайте да не идва за Борнуинер. Тук нещо тръгнахме да го говорим. Обратният ефект също не е много хубав. Гледна точка на това. Ти задължително трябва да те мираш, а трябва да... Да го накараш да го почувства като най-гадното задължение на света. Правилното предразполагане е изключително важно към нещата. Аз, например, също си спомням как въобще се западих да тренирам. От малки майка ми и баща ми са спортували, нали? Въпреки че са съвсем различни професии, винаги са тренирали, били са професионални спортисти. И това съм го виждал и в един момент баща ми отново ме пита, абе, искаш да тренираш борба? И аз, аз съм на 6 години, аз не знам какво ме питаш в този момент, нямам никаква представа. И си спомням как ме заведе в Дианабад, тогава беше спортен клуб професионал, Никола Петров Джуфа беше треньор там. Няма нищо общо с Дианабад, както е сега. И видях как загряват борците и как правят задно салото на загрявките и реших, че стане най-якото нещо на света. И казах, да, искам да тренирам борба. И първо научих загрявката. Бе. И истината е, че аз до пети. Да, не, до пети, ама до четвърти. Кога само си играех зад. Търкавах ме се, тъпиха, буткахме се. И обаче по едно време си го харесах. Никога не съм имал толкова гаден огън, че? Те ме отрови. И гледай, аз бегам от него, той по мен върви. Направо по добре си мисля, че хори победят. Глед. Глед са, глед. Седи, мирят. Така, нали, далечът е. За картофите ли, добре? Айде! Е за разпалване! Айде! Гласуваме ли за картофите? Кристиан иска да гласуваме за картофите. Да, сега с картофите ли? Да. Айде, а кажи си с картоф. Браво! Криво е! Е, сега ще го навести. И вземете лопатата отзад. Мале, направо е да го дълга. Е, лопата. Е, картофи. Имате ли камък? Камък да си наточа ножа, бе. Ако знаеш колко съм крала в Survivor, ще преспача си казвам от тука. Аз не мога да обяснявам за игра на волята никакво. Ние би картофи, не мога да трогнеш. Не бе да си насложа малко на пицата, че я продават. Да, изключите ти мога.
Продават я с... Радо! Коце! Стави, иска се храни с това. Радо! Коце ли мъжето? Имаме граблива птица. Внимавай. Нищо, мене луканката не ме блазни грам. Така ще... Ако ще фърнеш нещо, дай брат. Не съм дяла гърсите. А, нещо ножа ми се е затъпил. Никога не, че ми събият картофи, ама да я так гледам. Не, не, чакай. Миско! Чакай, виж картон. Да, пица нещо, ти си ли там? Чакайте бе, спокойно. Ела, аз мога нищо да изпек картофи, ти остане за малко там. Господа, мога да я ядеш на пица и такова, толкова много ти си иска да си вътре с нас и в момента да ти се яд на картофи. Чакай да си помисля, да не ми се иска. Няма да знам защо получаваш удоволствие да ни дразниш. Ние сега ще ти правим картофи, така че... Ние сме по-добре от тебе, знаеш ли? Мите, ала да можеш да измим картофи. Ала се почувстваш малко конкретния място. Добре. Що след малко ще кабият. Аз ще го покана глупата на гости. Я го гръбни, бе. Ще ви дам следното предизвикателство. Добре. Ще ви дам тази луканка. Ако? Ако? Ако е пусто, да си тръгне жив. Всъщност реших да няма предизвикателство. Айде, интересно. Ще ви дам тази луканка, ако всичките, без изключение, утре, преди битките, направите една 5-минутна тренировка на плажа, за да вдъхновите деца си. Това е бе, който ни яде месо, право има рязък. Секунда, не съм уточнил условията. Наистина, давам ви тази луканка да си я нарежете на хубави тънки парченца с острото ножче. То няма много да ви засити, има с картофчето е друго, но искам наистина още един път да покажем пример и да направим една яка готина тренировка, защото 24 Марки, човека, като да правим го! Правим го! Правите ли го? Правим го! Правим го, разбира се! Само е това да си резна, че си го взема. Научиш ли още една? Направяме. Добре, оставаме ви го, то за 24 човека ще е много малко. Не ще стане. Но поне е нещо. И аз ви пожелавам лека вечер, защото си тръгвах след вечеря. Как беше по пържовката? Еми, да ни дойде. Бомбон. Еми, трябва да ставаме. Къде е пицата, бе? Ще има ли луканка да ставаме? Аз си казах. Абе, тук има един бомбон. Добре, значи. Значи, ако не ми върте пицата, си взимам луканката. Луканка не връщам. Никол, ти си я откраднала птицата. Аз съм убеден, защото ти си такава крадлива. Радо го няма, значи ти си втората заподозряла. Ами тръгва отново. Боже! Това не може да се види никъде. Никъде не може да се види.